Защо обикновените фасети започват да падат едва след няколко години? Сега ще ви кажа. И не е само в лепилото. Истинският проблем се нарича металпротеинази. Това са ензими, които естествено се намират в дентина на зъбите. Когато емайлът се изпили прекомерно, дентинът се експонира и се използва киселина за обработка, тези ензими, така да се каже, се събуждат. А след като веднъж са активирани, те започват бавно да разграждат колагеновите влакна, точно на границата, където фасетата трябва да се задържи. Представете си ги като малки ножички, които бавно, година след година, разграждат връзката между зъба и фасетата отвътре навън. С иновацията фасети без изпиляване, ние запазваме целостта на емайла, не провокираме тези ензими. По този начин вашата усмивка остава здрава и красива за години напред. Искате вечна и красива усмивка? Звънете на телефона в описанието и си запазете час за консултация.